Здравейте на всички! Аз съм Давид Златинов и отново се намираме пред офиса на нашата любима компания Елвер. Защо? Защото днеска наша любима приятелка и колежка получава своя втори автомобил от компанията. Е тази прекрасна Купра и искам да я поканя тук, за да сподели малко от своята емоция. Заповядай, Катина! Това е Катина Ангела, моля за вашите аплодисменти. Здравейте на всички! Поздравления, Катина! Ти вече получаваш втория си автомобил от компанията. Кажи ми първо, какво е чувството само за няколко години да смениш автомобила си два пъти? Уникално е чувството, пожелавам го на всички. Първата ми кола беше Mercedes A-класа. Нещо, което беше уникално. Първоначало си мислих, че ще дойде някоя малка кола, но тя дойде супер голяма кола и много бях щастлива. Тази е двойно по-голяма. Това е чудесно! Доста по-огромна. Купра Formentor се казва. Да. Уникална е. Пожелавам я на всички. Всеки, който си пожелае да има такава кола, може да си я има в ръцете, стига да иска да си хвани титлата, лидер на организация. Пожелаваме на всички и да си накъсмети ето този прекрасен успех. Точно тук преди няколко години ние снимахме на същото място твоя клип с връчването на Мерцедес. Искам да кажа, че това е предпремиерно. Ще има официално връчване в зала с над 1000 човек от цяла България. Другия месец, 12-ти мисля, че беше. На 12-ти в събота имаме събитие. Да, 12 април. 12 април ще бъде голямото връчване. Тук в момента ви показваме малко емоция зад кадър. Добре, Катина, кажи ми сега, защо избра точно този автомобил? Както знаеш, имаше опция Audi, BMW, Mercedes, Volkswagen. Защо избра Купра? Много прекрасна кола е, формата ѝ е уникална, доста голяма е, подобава на 4x4 и естествено исках нещо много по-огромно от това, което карам, затова избрах Купра Formentor. Кажи го на испански как? Formentor. Добре, айде сега, елате заедно с нас вътре, за да разкъсаме заедно на елоните. Взехме я на 9 км. Вече влезнахме в новият ти автомобил, Катина. Кажи ми, как е усещането да знаеш, че от тук нататък до края на живота си ще караш винаги нов автомобил, защото си в такава позиция и Елвер ще ти го смее на 4-5 години. Уникално е чувството, Давид, да знаеш, че всяка година или през година или през две можеш да дигнеш титла, можеш да се докоснеш до чисто нов автомобил, нещо, което не съществува никъде. Абсолютно никъде. И нашият бизнес точно това ни позволява. Всеки един човек, всеки един партньор може да има прекрасното чувство да кара чисто нов автомобил. Стига да иска да си го накъсмети, да действа, да работи за дадения успех. Компанията ни го връчва. Катина, ти си един от хората, които аз винаги давам за пример. За много нещата давам за пример. Първо беше много срамежлива и притеснителна. Най-вече. Да. Това е нещо, което в самото начало. Така, второ беше много зле с български, спокойно, и аз съм зле, се притеснявай. Другото нещо, което ти си от село. И много хора биха казали, как ще станат нещата, аз съм тук в малко населено място и така нататък. Нека да започнем подред. Отговори ми, как се справи с твоето притеснение? С повече учене, зубрене, майката му е зубренето най-вече, да запамета всичко наизуст, за да не ме спре. Всичко, бизнеса, продуктите, всичко, което е материал за работа, за бизнеса, как да бъда полезна на човечеството, как да им помогна със здравето, с точност какво съдържаме в организма, как работят нашите продукти върху този организъм, как мога да им бъда полезна на всичките. И това нещо, когато ние го наизустим вече, когато го знаем наизуст, естествено, че оттам нататък нямаш даден страх, защото ти си на 100% сигурен. А първото нещо, което правим е, че тестваме продуктите върху нас. Аз мога да се похваля с 7 години, без да посещаваме медицински лица, благодарение на тези продукти, които ползваме. Това е здравето, най-голямата човешка ценност. Да, т.е. ти това, което те е притеснявало най-много в началото е, че не си знаела какво да кажеш, как да отговориш и това, което си направила е да се образоваш по темата. Точно така. Лесно ли беше? Не. Добре, защото много хора искат нещата да станат от
днеска за утре, нали? Няма. Този успех, който има в момента Катина, скъпи приятели, е плод на много труд, постоянство, упоритост и даже когато не се получават нещата, пак трябва да има труд, постоянство и упоритост. Следващия въпрос. Как се справи с твоя проблем с говоренето на български? Тези от вас, които не сте гледали предишни видеа с мен и Катина, да ви светнат, тя е живяла дълго време в чужбина и да. И това стана така, че тя имаше доста развален български, като акцент и така нататък, но това не ти попречи, нали? Не, просто се отдадох на четене на книги, най-вече препоръчвам книги на Наполеон Хил, препоръчвам книги за мрежовият маркетинг, които наистина ще ви дадат много ценности, развитие, сила, много ценни съвети и насоки, също да си вземете от тези книги. И наистина отдадох се на четенето, отдадох се на писането и точно това се случи. Добре. И сега, следващия, ако мога да наречем проблем, защото за мен лично това е благословие, не е проблем. Ти живееш в едно прекрасно село, аз съм ти ходил на гости, хората са много готини, там винаги е чудесно и времето и няма такъв стрес като в големия град. Но как се справи точно с тази ситуация? Онлайн. Я пак по-силно. Онлайн. Така. И какво правиш онлайн? Най-прекрасното нещо е, че ние си партнираме с 32 държави. Няма значение кой къде се намира. Всеки може да бъде здрав, ползвайки нашите продукти. Всеки може да стане успешен, активирайки се в нашия бизнес, действайки ежедневно. И аз точно това правя. Половината ми от организацията е в чужбина, другата ми половина в България. И така. Супер. Къде ти е в чужбина? Германия, Испания, Белгия, Холандия има потребители, в Франция имаме едно момиче, в Гърция. Супер, супер. Това е изключително ценно. Вие имате възможността да се развивате без значение кой къде живее, къде се намира, колко знае, какъв опит има и какъв няма. Единственото нещо, което ти трябва, какво е, Катина, ако може да кажа с една дума, единственото нещо, което му трябва на човек да бъде успешен? Единственото нещо? Да. Вяра, действие, любов. Добре, можем да го кажем страст, защото то обединява всички тези неща. Да, страст най-вече. Значи, когато човек има страст за този бизнес, той ще има любовта, ще вярва, ще бъде постоянен и нищо няма да може да го спре. Окей, нещо съвсем лекичко за финал. Какво ще пожелаеш на всички от тези хора, на които по някаква причина това видео им е попаднало, не са сътрудници на EOR, все още се чудат, притесняват се дали това е истина изобщо. Има такива хора, които все още не вярват, че това може да се случи. Нищо, че компанията е върчила вече почти над 350 автомобила в България, само в България, но има и такива 2-3 грешници се намират, дето не вярват. Кажи им на тях, какво ти идва така от душата, от сърцето? Да пробват, да опитат, да усетят продукта, да започнат и да се пуснат по течението към успеха, по пъти към успеха и каквото и да им се случва, да не срещат абсолютно никакви, въобще да не се занимават с глупости, а да си хванят пътя на успеха и да си действат и да си успеят и да си пожърнат успеха. Добре, супер. Успех, Катина! Ще се видим на голямото събитие, където официално ще ти връчат чисто новото джипче. Да. Със здраве да си го караш, бъдете много благословени, живи и здрави, развивайте се и бъдете пример за всички хора, вдъхновение за партньорите и стимул за всеки един, който иска да промени живота си. Точно така. Да. Чао! Чао! Всичко добро!